Махни ми се от балкона, ей! Къде го? Махни се от балкона, ще наритам, ще извада пушката, ще гръмна! Не купай мукет, ей! Мукета ли ще купай, бе? Защо ли, бе? Ой! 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 Ще съм аз от балкона, ей! Ще вземеш мукета на дука! Падам, брат! Добре, бе, готово. Той ми взе цигарата, мене не ми спа. Как па се лазнаве, бе? Па ходих назад. От дома си е най-юбаво, защото тук виждам всичко. О, погледни. Той къде избега? Ей, посочи долу пред вратата. Мани, ако я разбие, ще го убия. Ей, звънни първо на звънеца, ей! Не влизай така. Това не е майчин дом. Звънеца? Занеца, Абе, моля. за теб врати няма ли, бе? Да почукаш. Я не мога да се качим. Абе, давай, бе. Как се качим? Тъй, Как пани да се се. Пани се, набери го, набери го на космите, на космите. Пани са на космите. Дигай са. Как е вкъщи? Перфектно. Чувствам се у дома си, бе. И ти какво искаш? Това е на зала универсиада, точно на концерта на Music Idiot, да бат. имах, сега тук седим, бате, нямате. Бате, сереми се, къде е туалетната? Тихо! Изпърдели се, бе, аз се настрах и изпарка пардех като луд, бе. Нидей! Вали, че му Погледни. Виж. Това не е за изпускане, ма е грозно, бе. Информация, ело тук, бе. Не говори по телефона, че ти ударим една чекия. Хубаво газо. Майка и бе. Бате, то че ни разпадне, бате, ще ни отрепе.